Знаете ли, че обичая за връзване на мартеница далеч не е езическа традиция? Под формата на амулет за защита от болестотворни и смъртоносни сили, нейният първичен прототип се използвал още от древните траки. Поставен в близост до сърцето или завързан на ръката, той е бил оброк и знак, напомнящ за божествените закони, които запрещават всяко зло. За това ни свидетелстват откритите по нашите земи глинени човешки фигури, изписани с заповедни руни за защита, съхранили и до днес най-ранните прототипи на най-древното законодателство, а именно: не убивай, не причинявай болка, не наранявай, не разболявай. Използването на човешки фигури като елемент откриваме и в съвременния вариант на мартеницата, в познатите ни Пижо и Пенда, запазили се като символ на единението в любовта и правдата. А днес ние си разменяме мартеници със същата тази вяра и надежда за изцеление и съхранение и за победа над злите сили.